И за това не сме в трети епизод на Майнкрафт. Говоря, че вкъщи. О, верно, аз тръгнах за края. И намерих тук някой. Дето иска. И честно ли бе? Ма ти забрах май да си изпратня. Чакай да взема кожата. Да. Не, ще се върна. Не знам, когато на близко. На 2 мили. Я виж, аз съм до Шуберкейна. А, не, той не е Шуберкейна. Май трябва ма телефон. Ама нямам инвентар. Нямам. А? Правилно. Трябва ма телефон. Аз да забравям как ма телефон. Ще бърна. Ще изчакаш ли да си взема ония шубър? Съм много. Май да. Защото да загубим къщата. Май така беше. Той е до него. Да. Да. Ще ли правиш? Ще ли правиш? Ще изпразня. Ама обсидиана. Две ли? Място ли няма? Място няма честа. Да. Имам да. Так. Кое? Не знам, ама ти долу няма да ни е барак. Да. Ще направя един айрамен. Добре. Добре, Енвил. Не. Тихо. Тихо. И така. Сърчваме за крави. Къде? Аз съм. Овцете ще ги стрига. Взех си ножи. Брат, много правя. И овце. Ги стрига. Защото обичам вълна. Да стоп. Не. Аз съм бил много близко до къщата. Знаеш как правя?
Ама аз съм... земна. Отгоре е малка, ама отдолу ще е Аз съм голяма. бил много близо до къщата. Отдолу ще е голяма. Да. Ако ми донесеш една, Ма излезнах от сервера. Излезнал ли съм? аз ще отида да си взема. Излезнал ли съм от сервера? Нещо. Ми покана Ама с не овцете. виждам никой. Аз съм надалеч. Не е толкова далеч, близко съм. На... От малкия чет. Ами 2 малки са. Защото ме мързи да пренасям големи. На 60. Добре. Опа, Научих. Вече намерих чип. И сега да намеря сняг. Ама дет нямам лопата. Ще направя дървена лопата. Нали бе? има сняг. Не, тикви. Ама викам като намеря сняг. Ще направя с много голям. Е, е, да. Един наш приятел се иска да играе. Не, Гварта. Кайла. Аз не искам. Играй. Какво е? Какво бе? Че няма лапи. Но Охо, края на крак. само че има нямаме. Още тикви ли бе? Е, Мързма да ги събирам. да си направим ферма. Крави ли да събирам? Да си направим Крави ли да събирам? Не. Крави. Крави ли? Аз съм тръгнал за крави, пък с тикви ще се Колко? върна. 6 за сега, после ще отида да опера и Добре, другите. За колко где? Не знам. Колко има? Хайде бе. Искам да ги събирам. Има пари. Кое? Мазе. Не, мазе. Бараката. Е строма. Едно по-прилича. Мината имаме доста. Да влизам и Няма ли? Само че доста. За мината са обаче само. за капа. Ще напълниш инвентарта, се изпратиш. Говори за кабел, кажи като се напълни с диаманти. Да ги изплезнеш. Ти кажеш бе, ден е на късмет. Охо, 16. Мало. Кой? Това е още едно. Кой свини има? И свини. Прасе. Аз сега като се разхождам село мога да намеря. За крави съм тръгнал пък село да търся. Да намеря. Да, да. Как? Аз се си събрам. Малко и Още. Само- Село! Както си приказвам за село. като има Не се телепортвай. Много съм надалеч. не да кажи
Кажи какво има. И чакай да обера, кажи. Само мъжка видя селото. Май има кваш или няма. Ама Обиколих по селото, ама вижда ли има това. но ма няма да има квашница, даже има ковени. О, библиотека. Ама нали имам и Ма има библиотека. какво е. Библиотека. Мисля, О, това ще е готино. Да, библиотека. О, ти не е библиотека. Има и библиотека, не, пак ще. и мисля, че съм на достатъчно дълго. Много малко село, нищо няма. Боби, виж. О, картоф. Боби. Картоф има, моркови няма. Моля, аз искам моркови. Вижте как стана парката. Тук и сега ще ползирам като направо да види тази част. И Може да го запоря също. Това го ползира. Нали знаеш, че моите падат и ще се общи. И нали имаме на изтисква. това е бързо. След малко май ще спираме епизода. Защото вече стана 11 минути. На мен ме е 12. Аз малко по-назад от теб съм почнал. Защото вече сега ми стана 12. Ако искаш, ако аз седи като правя нещо, например,